Песни и коледни картички с благопожелания поднесоха на настанените в дома за стари хора в Нови пазар децата от основно училище Никола Въпцаров. А после всички заедно украсиха коледната елха. 97-годишната Юлия Попова е от Ломско и с умиление се връща към годините, когато с трепет всички вкъщи заедно украсявали елхата и сурвакниците. Бившата детска учителка има и своята тайна за дълголетие и щастие. Който обича малки деца, който обича млади хора и природа. И случайно станах детска учителка. О, това може би ми е задържало бодри дух. Що бе дойте искаше да се ожени за мен? И ми каза, другарко, аз се ожена за теб. Ще кажа на баба и дядо и те да се оженят за теб. И аз си обичах дечицата. Те ме заредиха с такава благородна енергия. Те ми задържаха бодрия дух до сега. Здраве и споделена радост от настъпващите празници пожела на възрастните хора от името на общинското ръководство, заместник кметът на Нови пазар Аян Мехмедов. Такива инициативи от този тип са важни не само в навечерието на тези светли празници. Хубаво е да има такива и през останалото време, защото считам, че тези хора, които са тук, те имат нужда от това уважение, защото те всичките тези години са се отдали именно за по-младите поколения да пребъдат. Пожелавам им от все сърце да са живи и здрави и да продължават се така да ни радват с присъствието си, да знаят, че никога няма да бъдат забравени. В дома за стари хора в Нови пазар са настанени 65 потребители. По-голямата част от тях ще посрещнат заедно Коледа и Нова година, а други ще бъдат при своите близки на празниците.